Много бързо припомняме, че ако действието се извършва сега, тогава ще имаме госпожици китайки. Една от всичките госпожици китайки, M, IS или R, които са влюбени в господин Инг и винаги са заедно. Господин Инг винаги разхожда някой от китайките. Ако кажем аз ям сега, ще кажем I, M, eating now. I am eating now. Ако кажем тя яде сега, ще кажем she is eating now. Не забравяме нито китайката, нито китайца, когато говорим за действие, което го извършваме сега. Now. Те ядат сега, ще бъде they are eating now. Ако обаче действието не се извършва в момента, в който говорим, а се извършва всеки ден, по принцип се извършва това действие, то тогава, ако действието се извършва от ние, те, аз, ти или вие, нямаме нищо. Имаме си действие, глагол, думичка, така както си знаем. Тоест, аз, ние ядем всеки ден, we eat. Така както си я знаете. We eat every day. Едни деца го нарекоха скучно изречение. Това е скучен глагол, скучно действие. We eat every day. Обаче, ако е супер тя, супер той или супер то, то тогава имаме супер ес. Тогава на скучния глагол ще добавиме ес. He eats every day. Значи винаги трябва да внимаваме кога се извършва действието, дали е every day или now. Ако имаме now, любовната история между китайците винаги е неразделни, имаме ги и M, и IS, и R, и винаги ink на края на глагола. Той се залепва за глагол. А когато е всеки ден, или имаме скучно изречение, глагол е така, както си го знаем, we eat every day, или имаме супер S. Само при he, she и eat. He eats, she eats, it eats every day.